Когато една книга пада от небето, по-добре отворете. Живяло в един сив и прашен град едно изкрящо момиче с мечти по-ярки от най-смелите цветове. И не, това не е шега. Тя, както и всеки друг, който не се страхува да опита или поне да се престори, може да сътвори вълшебство. В книгата има инструкции. Не онези скучни и сухи, а истинска магическа насока. И илюстрации, направени от малки художници с големи сърца. Ако си готов да пуснеш въображението си на свобода, добре дошъл, смехът е гарантиран. Това е всичко. Поне за сега. Ако искаш да си с смелите и цветните, вече знаеш какво да направиш. Вземи книгата и направи своето вълшебство.